Накратко, когато чух какво е събитието, някак си аз каква беше първата ми индикация, нали, откъде трябва да поема национализма от тук нататък. Сякаш, когато ВМРО беше във властта, нали, и тук нямам някакви конкретни нападки, всичко е било наред, но очевидно с теми като Истанбулска конвенция, джендъри, мигранти, общо взето нещата не се случват. Ако се случвали преди, в момента не се случват. Така, като го питах, ще има ли представител на Възраждане, защото харесва ли или не ви харесва, в момента те са представители на хора като нас в властта, отново повтарям, независимо дали ви харесва или не ви харесва. И това, че получих отговор не, може би аз съм представителя на Възраждане в очите на някой от вас, поради моите антисистемни опити да се измъкна от маргинализацията на нашата общност, което отново мисля, че е факт. Не виждам смисъла какъв е, когато би трябвало да се провежда дискусия, която да т.е. едните ги харесваме, а другите, защото не ги харесваме, може да свършим една работа с тях, ама защото не ги харесваме, някакси не става. Така какво за мен е национализма? Национализма, да направя един кратък исторически очерк, това е да вдигнеш априлското въстание, въпреки че знаеш, че ще те колят, бесят, избиват, надявайки се, че евентуално ще получиш свободата си от някои от великите сили, най-вече Русия. Национализъм е да осъществиш съединението, независимо, че никой не иска да се осъществи това съединение, въпреки че всички са против теб. Национализъм е, когато русофилските офицери и така главнокомандващи, хайде така да ги нарека, по-обобщено, които не смятат, че има бъдеще без Русия, правят преврат срещу българския княз и се появява един Стефан Стамбулов, който набързо ги оправя. Национализъм е, когато, е да направя една препратка с, нали, за да не придавам прекалено много примери, национализъм е, когато по време на Народна република България ти строиш огромна част от инфраструктурата, която и до ден днешен не се строи и ние ползваме, независимо дали на някой му харесва или не. Тоест, аз за всичките тези примери, които мога да ви давам от нашата история, независимо дали харесвам или не харесвам, т.е. моите лични предпочитания нямат абсолютно никакво значение, мога да ви давам примери за национализъм. Ти да гониш това, което е най-добро за твоята нация. Не може ти да не осъзнаваш колко ключова е темата за еврото. Не може български националист да иска да убием националната си валута и да ми обяснява как това не било много сигурен дали това е хубаво или не е хубаво. Ти националист ли си или не си? И тук ние трябва да проведем една много адекватна дискусия. Какви трябва да бъдат конкретните стъпки? Ние културната война я губим, нямаме граждански организации, нямаме капацитет, нямаме експерти, нямаме селектиране на хора, които да могат да вършат това, което вършат всичките американски НПО-та и фундации. Слава Богу, че са хвани единия удари, другия събрани от кой въжи и са некомпетентни и неадекватни. Ние с този ресурс щяхме да сме ги издринали отдавна. Тоест, аз не виждам ние да правим по същество, нали, трябваше да обхвана доста теми, сега ще си говорим допълнително, аз не виждам практически и целенасочени действия от страна на нашата общност, да излезем от маргиналното поле, където ние си се харесваме, защото сме си, нали, както биха казали някои от присъстващите, ларпването, нали, тук, това, ние сме това, онова, някакси не мога да го възприема и ако искаме ние да постигаме някакъв резултат, поне за мен пътя е да търсиш за конкретни каузи хора, да създаваш организации, да има просветна дейност, така че тези хора да са максимално адекватни и да се опитваш да избягаш от твоите лични пристрастия, които когато става въпрос за национализъм, на абсолютно никого не му пука. Важно е, аз като един прагматичен човек гледам да се свърши конкретна работа. Благодаря. Тоест, подобен тип каузи, които ни се сервират, ние трябва максимално да се опитваме през тях по начина, по който правят глобалистите. Начина, по който те успяват да спечелят хорските сърца, е точно през такива каузи, които на 90% са хубави и останалите 10%, т.е. на 90% те правят нещо хубаво. Дали ще се борят срещу насилието на деца, жени, някакви такива благородни неща, които трябва да се случват. Има едни 10%, в които те помежду хубавото прокарват и тези гнусните неща, които ние не харесваме, не одобряваме и не считаме за правилни. Ами аз като продължение само ще кажа, че когато говорим за културния марксизъм на Запад, там се фокусират върху етнически и сексуални мнозинства, а на изток работническата класа, т.е. методите са по-различни, ценностите и възприятията на хората са по-различни.
е според мен. А начинът да имаме повече обществен досег и да трупваме дивиденти, каквото правят ПП-та, ДП-та, тъй като хората казват, корупцията е проблема, това е проблема, съдебната система. И според мен ние не артикулираме правилно нещата, които имат значение за българския народ, нали? Български националист би трябвало да се вълнува от такъв тип теми. И ние поради некомпетентност или поради нежелание да се занимаваме, не влизаме в т.е. комедия и готино съдържание и просветителско. Може да се прави, но просто нямаме. Ето това е нещо, което аз се захвана и което искам да правя. Но ние нямаме еквивалент на точно тези прогресивни хора, които успяват всячески да ни смачкат в социалното пространство, макар каузите ни и всичко да ни е по-добро. Ние го знаем, че е по-добро. В случая визирам Америка с нейните фондации, и не само, разбира се, изливат в България тази културна война, която ние губим през Netflix, през Instagram, TikTok и цялото промиване на младежта. Ето, Младежи за България ще ме разберат, защото знаят и аз като учител, който има досег с младежта, за разлика от някои от вас, предполагам, мога да кажа, че положението е много, много тежко. И аз трябва от 9 кладенеца да изливам вода, за да успея по някакъв начин да възродя и да събудя националната принадлежност на тия деца. Аз най-добре виждам как ние губим културната война, драги ми съмишленици. Да, може да си направим една прекрасна хора, които милеят за отечеството си, каквито мисля, че сме се събрали тук. Хайде да изключвам по-малките, но колко от нас имат деца? Ако ще ви помогна, ако ви помоля да си дигнете ръцете, ако имате повече от 2 деца. Хайде, повече от 2 деца. Колко имате деца, колко имате? Така, ами, ето, тук им виждам хора, които са на по-голяма възраст от моята. Не, че той аз съм част от това. Ето културната война, в която тук хора, които милеят за отечеството си, имат по едно дете. Няма повече. 2 деца са нулев прираст, няма нужда да ви обяснявам, че трябва да са минимум 3. Така че, има ли какво да говорим още по този въпрос? Мен може много да ми се искат конкретни неща, но ето това е действителността. А относно това, нали, хвърлянето в обятията на друга империя. Аз не смятам, че някъде съм казал, че ние трябва да ставаме част от следващия Съветски съюз или нещо подобно. Някакси това веднага го асоциирам с опорките на глобалистите. И тук веднага ми идва на въпрос, аз с глобалистите ли трябва да се бия повече или с нашите националисти, които очевидно не искат това да го променят, може би вероятно заради личните си пристрастия по въпроса.